Здравейте! Това е RDM 6300 плюс. Това е стандартен модул, преработен, за да може да записва T5577 чипове и карти. Стандартният модул може само да чете картите и чиповете от типа EMA 4100. Този модул може и да чете, може и да записва, и сега ще ви демонстрирам как се работи с него. За целта ви трябва някаква терминална програма. Сега аз използвам преобразовател UART към USB и съм се свързал на COM5 в случая. Параметрите са същите както при стандартния модул на 9600 бода, парите NON, 8 бита данни и един стоп бит. Тук, за разлика от стандартния, се работи с AT команди, които се въвеждат ръчно или от някакъв ваш микроконтролер. Вие може да ги изпращате по UART към модула. Сега ще изпратя командата AT, която е тестова, и ето връща отговор ОК. Така, сега ще взема няколко чипа и ще направим опит за запис. Всъщност, сега ще ви пусна стандартния режим AT плюс Autoread. Равно на 1. 1 е за включване, 0 е за изключване на този режим. Така, този режим задейства устройството да работи като стандартния четец. Ще доближим някакъв чип да видим дали е празен или има запис в него. Този няма. Ще опитаме с тези. Някои от тях нямат запис. Този също няма. Така. Този също. Тези са купени нови и не са записвани. Сега ще взема един чип, който е записан. Хоп. Ето. Виждате. Чипът се прочита. Около 100 милисекунди е времето, през което се изпраща номера. Така. Това е автоматичният режим, в който устройството работи като обикновен четец. Сега ще пусна режима, с който може да се извършва копиране на чипове и карти, както и ръчното въвеждане на произволен номер. Равно на 0. С 0 се изключва. Обърнете внимание, че могат да се изпращат командите символ по символ.
при някои модули, примерно Bluetooth или други, е необходимо цялата команда да се изпрати наведнъж, като края на командата се разпознава от прекъсването на данните, да се изпращат на символите. Тук това става чрез тази терминация Carriage Return Line Feed, или в случая като натиснете Enter. Това е удобно, за да когато работите с някаква терминална програма, може не ви е необходим допълнителен софтуер. Сега ще демонстрирам командите, с които ръчно се работи. Плюс ряд. Команда за четене. Така. Сега ще доближа чип. Устройството очаква доближаване на някакъв чип. Хоп. Спря да мига. Много прочете. Тук, както се вижда, при повторно доближаване нямаме повече четене. Сега с командата AT плюс last ще проверим последният прочетен чип. Той трябва да е този. Ето виждате тук неговия номер е този, когато сме прочели. Сега вземаме един от празните чипове. Даже ще кажа така, те плюс ряд и чипа няма да бъде прочетен, защото е празен. Точно така и трябва да бъде. Отново ще прочета чипа, който искам да копирам. Сега с командата AT плюс WR last което означава last card да се запише, ние го записахме, но забравих да го доближа. Тук няма проверка за запис. Отново ще въведа командата и ще сложа чипа в обсега на антената и командата съм я заредил и ще натисна Enter. Така, чипът вече трябва да е действително записан. Сега, както е в обсегът на антената, мога да въведа командата AT плюс read, с която да прочита чипа и ето, чипът вече е записан с този номер. Така, малко да изчистя екрана и да пуснем автоматичния режим на четене. Така, ето го чипа, ще се постоянно другия чип и със същия номер. Така,
малко да изчистим екрана и ще ви демонстрирам ръчното въвеждане на произволен номер в чипа или картата. Изключваме автоматичния режим и вземаме чипа. Може да напишем сега AT плюс read. Ето това е номера на чипа. Мога да кажа сега така AT плюс WR, който е write съкратено, равна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това са 10 цифри, колкото събират тези чипове. Така, тук имаме невалиден номер на картата. Сега тази е грешка. Показва, че съм въвел случая. Това е заради недостатъчен брой цифри. От 1 до 9 са 9 цифри. А трябва да са 10. Плюс WR равно на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Това са вече 10 цифри. Така. Сега тук надписа е на български. Това може ще бъде променено с времето. С командата AT плюс read ще проверя какъв номер има записан в чипа. Значи това е номера, който съм записал. Значи ще вземем този празен чип и ще му запишем друг номер. AT плюс read. Така, чипа е празен и ще прочетем някакъв чип, за да излезем от режима на очакване на четене. Обаче аз не искам да записвам този номер, искам да запиша друг номер 2, примерно. Плюс WR равно на 1, 2, 3, 4, 5 двойки, примерно втори чип. Тук може са A, B, C, D, F. 16 тишно. Така. Сега ще взема още един. Тук ще запишем примерно от тройки. A, T плюс WR равно на само тройки са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, тук са тройки. Запишем и това с четвърки. AT плюс WR равно на четвърки. Чип номер 4. Така, той трябва да са 10 четвърки. Добре. И сега ще изляза от този режим. Ще вляза в режим на автоматично четене, за да е по-удобно да демонстрирам какво съм записал в чиповете. Auto read равно на 2. Хоп! Това е невалидно. Ето тук подсказва, трябва 1 да бъде за включване и 0 за изключване. И сега ще го напишем както трябва. Равно на 1.
Така, вземам този чип. Този чип е с тройките. Този е с този номер. Този е с четворките. Този е поспомнен с копираната карта. Не, този е, който първи записах ръчно. А този е празен и не се чете. Като цяло, това са функциите на устройството. Надявам се, че ще ви бъде полезно по някакъв начин. Може да работите както ръчно с някаква терминална програма, в която да въвеждате символите един по един. Така може да работите и с някакъв ваш микроконтролер, който управлява модула. Може да използвате, разбира се, и Arduino и други развойни платки. Просто трябва да имате UART комуникация. Захранването на модула е стандартно 5 волта. Има стабилизатор за 3,3. Би трябвало да работи и с малко по-малко. Но при нужда може да махнете и стабилизатора, да си го направите на 3 волта да ви работи. Но като цяло това е стандартното захранване за този тип модули. Аз съм преработил фирмуера да може да се извършва запис освен четенето, и това е от мен за сега.